Все по-активно и бързо ще се работи за благоустройството на кварталите и малките улички след приключване на проекта за водния цикъл. Това заяви кандидатът за кмет на коалиция Движение България на гражданите Йордан Йорданов. В управленската му програма за втори мандат е включена инфраструктура, която не е виждала ремонт от 50 години. Как върви кампанията ви, господин Йорданов? Кампанията ни е същата, както през последните 4 години. Ние залагаме изцяло и единствено само срещи с хората по квартали на различни места, там където има проблеми, те се записват и съответно се търсят подходящите решения. Не бягаме от трудни въпроси, напротив, търсим решения за тях. Не смятате ли, че като цяло обаче кампанията за тези местни избори става по някакъв начин агресивна? Знам какво говорят опонентите, но ще оставя това на тяхната съвест. Някои имаха 12 години да реализират всичко това, което преценят. Ние гледаме към бъдещето и важните за Добрич проблеми да се намерят решенията. Така че ние сме концентрирани върху изцяло положителна кампания и да намерим най-добрите решения за нашия град. Какви са приоритетите във вашата управленска програма? Ние следваме приоритетите от преди 4 години, сега вече с по-големи и бързи темпове да влезем в кварталите. Това вече е факт. По главните пътни артерии и тротуари, много санирани блокове през този мандат имаме, но иска ни се вече след като приключи и водния цикъл да влезем още по-активно в малките улички по кварталите и още повече да се усети присъствието на общината, за да няма това разделение, което имахме преди години на център и периферия. Можем ли да кажем по-конкретно какво ще направите за инфраструктурата на града, изхождайки от срещите ви с хората? Разбира се, в нашата програма са записани и конкретни улици. Давам само пример. Това е Добричка, Епопея булеварда, Хантервел, Ясна поляна на Балик, Теменуга, Орфей. Това са все Каменица, Бойчо Огнянов. Това са все конкретни улици и места и междублокови пространства, които ние ще променим и ще облагородим. Но по-важното тук е, че нашата програма е отворена. Това е програма минимум, което сме заложили. И ще влезем още по-активно в кварталите, в малките улички. Тези, които хората ни споделиха, че повече от 40 години не са ремонтирани. Тези, които ни споделиха, че тротуарите им са в окаяващо състояние и от 50-те години също не са пипани. Там ще влезем, защото аз вярвам, че тази промяна, която направихме, е положителна за нашия град и разделението между център и периферия вече не е факт. Купуването и продаването на гласове е престъпление.